Едно кратко клипче да имам за спомен от жилището на Валя в Австрия. Чавич. Така, ето тук е спалнята, но тя си на Валето не се отваря така. Тук е банята и... Айде, няма да светвам, ще светна малко, ще светна да се вижда. Много ми харесва всичко това, подово отопление най-вече. Най-много ми харесва подовото отопление. Ето това е интериора от виждането. Пуснал съм си даже нашенската стенияна, гръцка. Ще е 12 без 20, при вас е 1 без 20. Това виждаме много хубаво. Въобще е много хубаво, много приятно апартаментче. И това тук е терасата. Даже ме пуши цигарата още. Я, навън. На печ. Ето балкана, горе сняг. Я малко да разширя да видим. Алпите. Приятно място. Да. Да имаме за спомен. Сега ще го кача в канала в YouTube, да може да се гледа. Ето това е за сега. Поздрави от Австрия. Днеска не знам какъв ден беше, май 30 януари 2026 година.